гледаш мястото на пари. Влади пак така мястото на пари. Директно да лягаш да се. Чак ти лететка? И мустър бяла риба. Верно е? Уу. Ма тото и не е лошо, бе. Аз като говоря не приказвам. Аз заради тъй ти казвам, че... Учи сам аз да уварим. Я, покажи класата, ела тук. Ой. Ой. Моля, че какво ти е кадрило влакното. Между другото. Ела, тетка, ела. Ти с много големи риби фащаш, елото. Момчета, знаете ли на коя кука е? На голата. На голата. Не, верно не. Да, бе. Не, На голата да, беше на голата Влади, кука ти. беше, наистина. Тетка, Е, малко от тези купия. дай ги не самолеца. Сега давам пари само да си... Къде ще ти купам аз силикони? Давай на гола кука ще беше. Еми чак голата кука мисля. Аз като си казвам, що ще ме хвани рибата. Не ето моята риба, Тетката с попчи на гола кука. Добре, ти с гола кука, защо не правиш за те? Дай малко от тези куки, бе. Опа. На голата кука, ще го на... Браво, Вали. Истински класен пърч. Май зеленото и... Ай. Еми аз съм със същия силикон отгоре. И не мяташ като това. Мяташ си горе. Мяташ си горе на нещо, аз не транспорт. Че аз съм с шат отдолу и малко. Пиче, виден сте на някакъв платен рибов ден си. На голата кука, ще го на... Браво, Вали. Истински класен пърч. Молеца по... Като няма кой да ва фани за ръчичка и да ва сложи на випа върху рибите. Те. Вали, че фаниш някой от легалните риби или само такива ще фащаш? Влади, аз съм сега, що ми тъска, Да няма кой да ва държи за ръчичка. Вай, Владито с един костур. Не искам. Може да го фърлиш във водата. Че от забраните. Браво, Влади. Опа! Полекай, Влади. Опа! Това си някаква много сериозна риба. Той поне педята да напълни. Влади. Ева. Много че е топличка. Да, наистина и моята беше някаква топличка. Я ми я дай в ръчичката после да я покажа. Да я умориш. Да. Да мога да си я взема да я изям. Мога да откача ли? Браво, Влади. Да си клиня една гала риба, да има 30 сантима, Помниш ли, Влади? Обаче пакната с аромара. Ясно, Браво, Влади. Ай! О, вътре! Оп. Опа. Сектирна фиша са ме фанал тази. Между другото. За Владито, де твърди, че фишовете не работят на Тимово. На фиш... Стой, моля се. Значи, бяла рибка около 25 санта, да, 30 максимум, на фиш двойка. Фиш двойката обзето е инхалирана. На новите Candy Green, ето е хубавата белка. И сега... Опа! Вкара под камъка.
Ето, снимам така. Той костур, май. Хубаво, сега ще видим колко хубаво. Оп, холя така. Една стабилка бяла. Стабилна бяла. Дай на хората да я видят, бе. После ще си откачиш. Идеалка. Топалчица. Бошко, тези бели риби много ги владееш, бе. На фиш ли на какво е ти? Бошката владетела на белите риби. Бошката ще го има на клипа. Ачи му хапа! Ачи му хапа! Ала е те, на ръбчето на пръста са ми зъбите. Так, един път са зъбите. И викам, ай, ще замълча да речем, че е по-безеска. Втори път, так, трети път, аз ти ба, майка. Ачи му хапа! Бяла риба.